Здравейте на всички, които са решили от цялото море с информация, която е в YouTube и интернет, от всичкото това море сте решили да сте тук. Благодаря ви. Предната седмица започнахме една нова инициатива – резюмета на християнски книги. Като резюметата на християнските книги ни дават основата на самите книги и ни помагат всъщност да приложим това, което пише в тези книги. Предишния път, първия брой на, така да го наречем, поредицата, в началото казах, че целта е да е кратка, сбита информацията, но се получи 44 минутно видео. Благодаря на всички, които са го изгледали, чули. Ще се постарая този път да не е толкова дълго. Включил съм си таймер и направо започваме да действаме по същество. Книгата, която ще разгледаме този път, се нарича "Живот без ограничения". Авторът е Ник Вуйчич. Една голяма част от евангелските среди познават това лице. Ако не го познавате, ще разберете за него точно в този брой на резюмета на християнски книги. Преди да започнем, отново, каква е идеята на резюмета на християнски книги? Резюмето на книгата не е заместител на цялостното четене, а по-скоро предава основното послание, есенцията, опорните точки, главните изводи, които можем да вземем от прочетената книга. Както предния път казах, много често си купуваме книга, много често четем дадена статия, много често слушаме дадена проповед, но не преминаваме към действие, към изпълнение на това, което всъщност сме прочели, чули, видели. И заедно с резюмето на книгите всъщност ще има и стъпки за практическо прилагане на това, което сме разгледали. Ако не сте чели книгата по този начин с резюмета на християнски книги, ще можете да се запознаете с написаното в нея и да решите дали трябва да си я купите и да я изучавате цялата. Ще хвърлим един предварителен поглед върху книгата. Ако пък вече имате книгата, ще си припомните основното от нея и ще имате инструменти, с които да приложите реално в живота си написаното в нея. Какво да направите, за да помогнете на тази идея? Харесвайте, коментирайте, споделяйте видеята. И да не ви харесва, ако има някаква критика, пишете, за да може да се поправям. Както предния път казах отново, разбирам, че изказа ми не е винаги точен, но се старая да се развивам в това нещо. Ако има нещо друго, което не харесвате в самата книга, в самата идея, пишете. Харесвате, не харесвате, пишете. Важно е да има обратна връзка. Другото, защо ви карам всъщност да харесвате, коментирате и споделяте? Това помага на алгоритъма на YouTube да го показва на повече хора. Има ли смисъл да си пълним рафтовете с книги, ако не ги изпълняваме? Дали Бог е дал тези послания на хората, просто за да запълваме място на рафтовете си? Не мисля. Мисля, че Бог е дал тези послания на тези хора. Купили сме си тези книги точно за това, за да приложим принципите в живота си. Така че е полезно този материал, според мен, да стига до повече хора. Съответно, разбира се, ако сте съгласни с мене, ще харесвате, коментирате и споделяте. Ако не сте съгласни, сте свободни да не го харесвате. Другото, което ще помогне много на канала и на въобще идеята резюмета на християнски книги е, ако не сте се абонирали за канала, да го направите, абонирайте се и натиснете камбанката, за да получавате веднага, щом бъдат качени още подобни видеа с резюмета на християнски книги и не само. И знам, че е досадно, но се старайте да изгледате рекламите до край. Това е начинът, по който
Всъщност YouTube се отплаща за положения от мен труд. И така, книгата, която ще разгледаме, пак казвам, Живот без ограничения на Ник Вуйчич. Информация за автора. Николас Джеймс Вуйчич е сръбско-австралийски мотивационен оратор и евангелизатор, роден е през 1982 г. с синдром на тетра амелия. Това е рядко заболяване, характеризиращо се с отсъствието на четирите крайника. Въпреки, че се сблъсква с физически, психически и емоционални предизвикателства като дете, Вуйчич в крайна сметка приема увреждането си и основава организацията с нестопанска цел Живот без крайници едва на 17 годишна възраст през 2005 година. На 19 години Вуйчич за първия път говори пред публика и от тогава насам пътува по света, за да споделя своята история с милиони хора, понякога и на препълнени стадиони. Лекциите му се фокусират върху използването на предизвикателствата като възможности за личностно израстване и подпомагане на другите, като подчертават силата на положителната нагласа и вярата в Исус. Той е писател, музикант, актьор, а хобитата му включват риболов, рисуване, каране на сърф и плуване. Представете ли си човек без крайници, който прави всички тия неща? Ник и съпругата му, освен това е женен, Канае Мияхара, имат общо 4 деца. 2 момиченца близначки, един по-голям и един по-малък син. Един човек без крайници постигнал неща, които хора с такива не успяват за цял живот. Какво може да научим от него? Всъщност самата книга е една автобиография за живота на Ник Вуйчич. Оценки и критика е новото, което вкарвам в резюметата. Знаете, че има такива платформи, където хората чели дадени книги, влизат и дават своята оценка. В Goodreads и Amazon над 9000 хора са дали оценки за тази книга и общата оценка е 4,12 от 5. Според тях, според всичко това, което те са написали като отзиви, Живот без граници е вдъхновяващ мемуар, който получава предимно положителни отзиви. Читателите оценяват оптимизма, хумора и способността на Ник Вуйчич да преодолява предизвикателствата, въпреки че е роден без крайници. Мнозина намират историята му за мотивираща и променяща перспективата. Християнските теми в книгата резонират с някои читатели, но с други не. Тези, които са по-консервативно настроени, могат да намерят някои неща, които звучат като нож с две острията. Затова всичко, не само за тази книга, но всичко, което четем като християни, естествено, че трябва да го наложиме на Библията. Не, че той говори неща, които не пасват с християнството, но по-скоро говори неща, които ако ги приемем 100% без да знаеме баланса, който дава Библията, има опасност да залитнем. Книгата не изобилства с множество богословски тези, може би, за да е по-лесна за четене и от невярващи хора. Критиците отбелязват повторяемост и прекалено весел тон. Като цяло, рецензентите препоръчват книгата заради нейното вдъхновяващо послание и практически съвети, както и план за действие за целенасочен живот, намиращ се в края на книгата. Преди да започнем с самото резюме, искам да уточним. Книгата се казва Живот без ограничения и е насочена към хора, които виждат някакви ограничения в живота си. Видимо, ограниченията за Ник са липсата на 4 му крайника. Всеки един от нас в живота си по някакъв начин се е чувствал ограничен заради дадени неща, които така или иначе са в живота му. Например, да речем, аз в живота си съм имал момент, когато съм усещал като ограничение това, че съм от ромски произход. Бог ми е помогнал да се справя с това и аз съм го надраснал.
чул съм го като обратна връзка от много хора в живота ми, че нямам нищо общо с менталитета на циганин. Естествено, имам неща, които сигурно водят към това, че съм циганин, но други неща, които са когато кажеш циганин и се сещаш за тях, липсват у мен. Това съм го надраснал и съм го надживял. Живот без ограничения е за тези хора, които си мислят, че те нямат значение, няма смисъл от живота им. Те не могат да бъдат използвани за доброто на света, за доброто на България, за доброто на, ако щете, църквата, нали? Ако сте вярващ и ако имате ценностите на Библията, много хора от нас, вярващите, всъщност мислят, че Бог не може да ги използва, понеже са необразовани, прекалено са стари, прекалено са млади и хиляда други причини, които се слагат като ограничения. Вижте този човек без крайници, който кара сърф, който това, че няма крайници, не му е попречило да си намери съпруга и да си направят деца. Ако този човек може да направи това с живота си, всеки един от нас може да го направи. Ник Вуйчич има на какво да ни научи. И да, книгата не е изпълнена с богословски тези, стихове от Библията и така нататък, но е практична и в основата си Ник говори за това, че всъщност тия неща са се случили в живота му заради вярата му в Бог и заради взаимоотношенията му с Бог. И така, вече по същество за самата книга. Основната тема на книгата е историята на Ник Вуйчич, който е роден без крайници, но успял да преодолее физическите и емоционалните си предизвикателства. Основното послание е, че всеки може да живее пълноценно, независимо от обстоятелствата. Целта на книгата е да мотивира читателите да приемат себе си, да изградят устойчивост и да намерят смисъл в живота си. Вуйчич споделя личния си опит и практически съвети за преодоляване на трудностите чрез надежда, вяра и позитивно мислене. Структурата на книгата: в над 200 страници автора активно използва личния си опит в това да се справя с житейските предизвикателства заедно с Бог, като дава практични насоки за действие от страна на читателите. Резултата какъв е? Ако аз съм автор на книга и я пусна, аз мисля, че не бих я пуснал само за да се продава нещо и за да има финансов отговор на това. Най-вероятно Ник е бил мотивиран да сподели историята си, за да има резултат в животите на хора, които преминават може би през същите неща в живота си. Четейки книгата, читателите могат да получат вдъхновение и конкретни стратегии за справяне с житейските предизвикателства. Книгата насърчава активни действия за личностно израстване, независимо физическото, умственото и всякакво състояние, което сме, и предлага нова перспектива за преодоляване на ограниченията чрез вяра, позитивна нагласа и целенасочени усилия. И така, какви 10 съвета би ни дал Ник Вуйчич и ни ги дава в книгата си "Живот без ограничения"? Първо, приемете своята уникалност и намерете целта си. Всички ние сме уникални, Бог ни е създал различни и живеем във времена, където виждаме много една тенденция за живот на кълъп. Социалните мрежи ни показват един тип хора и всеки съзнателно или подсъзнателно се старае да прилича на тези хора, да изглежда като тези хора, да говори като тези хора. Идеята на Бог е ние да сме различни. И понякога да сме различни означава и да си роден без 4 крайника, колкото и да е това много гръмко изявление. Ние преди всичко сме дух. И това дали ще имаш 4 крайника
или няма да имаш, всъщност няма значение за вечността. Това, което разполагаш като красота, като интелект, като характер, това можеш да го използваш и то е уникално и можеш да го използваш за царството на Бог тук на земята. Защо стават всъщност толкова една малка скоба? Защо стават толкова дълги видеята? Защото се впускам в прекалено мои лични размисли и страсти. Да слагам си един стоп и продължаваме по същество. Ник Вуйчич, макар че е роден без граници, успява да приеме своето уникално състояние и да намери смисъл в вдъхновяването на другите. Той разбира, че физическите му ограничения не са препятствия, а възможности да оказва положително въздействие върху света. Всеки човек притежава уникални таланти и способности и затова е важно да отделите време, за да разберете в какво сте добри и какво ви носи радост. Тези открития могат да бъдат ключът към вашата житейска цел. Всеки човек е тук с цел. За Ник най-голямото предимство се крие в способността му да се свързва с хората и да споделя своята история. Вместо да приема предизвикателствата като пречки, гледайте на тях като катализатори за личностно израстване и учене. Трудностите не са провали, а възможност да се развивате. Физическото състояние на Ник не само не го ограничава, но и му дава силата да вдъхновява милиони хора по целия свят. И тук практическата част. Кои 3 качества или умения ви отличават от хората? Напишете си ги и ги сложете на видно място. Как можете да ги използвате в ежедневието си и как ги виждате като начин, по който да изпълните целта на живота си. Второ, култивирайте надежда и вяра пред лицето на незгодите. Надеждата е онази движеща сила, която ни помага да се справяме с предизвикателствата, без да отричаме реалността, а като вярваме в по-доброто бъдеще. Вярата, независимо дали е религиозна или лична, ни дава устойчивост и перспектива. За Ник тя е основата, която му помага да преодолява трудностите. Ник пише много за Бог и за това как му е помогнал, така че тук няма как да го вкараме. Ако искате, може да си потърсите книгата и да я прочетете цялостно. Вместо да се фокусирате върху ограниченията, насочете вниманието си към възможностите, която всяка ситуация може да ви предостави. Тренирайте ума си да вижда път напред, а не да вижда прегради, защото промяната в перспективата може да открие нови хоризонти, които до сега не сте считали за възможни. Въпроси. Какво ви дава най-голяма надежда за бъдещето? За Ник това е вярата му в Бог. Ако и за вас е така, как можете да засилите влиянието му в живота си? Колкото по-близо сте до Бог, толкова повече надежда ще имате за живота си. Трета практична насока от живота на Ник Вуйчич за това как да живеем живот без ограничения. Обичайте себе си безусловно и приемете несъвършенствата си. Вашата стойност не се измерва с външният ви вид, способности или постижения. Истинското самоприемане означава да обичате себе си такива каквито сте, без да се стремите към недостижими стандарти по отношение на визия, материални придобивки и способности. Тук трябва да вметнем, че Бог не обича и приема такива каквито сме, но това не означава да обичаме и да приемаме това, което Бог нарича грях. Бог обича нас, но мрази греха. Ние не се определяме с греховете си. С Неговата помощ се борим с тях, но въпреки това се случва да падаме. Когато това се случи, Ник ни казва да не се отнасяме грубо със себе си, да не се самобочуваме, а да имаме състрадание към себе си, точно както Бог се отнася към нас. Позволете си да бъдете нежни към себе си, когато допускате грешки или се сблъсквате с неуспехи. Те не определят вашата стойност. Нашата стойност като вярващи се определя от делото на Исус. Неуспехите обаче са част от пътя към личностно израстване. Вместо да се стремите да се впишете в тълпата, празнувайте това, което ви прави различни.
защото именно вашата уникалност е вашата най-голяма сила и онова, което ви прави незаменими. Отново тук подчертавам под различни, не се има предвид неща, които Библията нарича грях. Ако обичаш да клюкариш и смяташ, че това те прави различен от другите, не означава да останеш с това в живота си. Тук се има предвид по-скоро за неща като визия, като способности, като дори дефекти, които да обръщате в ефекти във ваша полза. Тези неща, които Библията нарича грях, с помощта на Бога ние се борим да не ги правим, да не ги мислим, да не ги казваме. Действията ни не определят това, което сме ние. Това, което сме ние, е това, което Библията казва за нас. Кое е това, което не може да приемете в себе си? Например, може да има дете, което му се налага да носи очила и това не му харесва. Това обаче не трябва да е пречка за развитието му по-нататък и той трябва да направи нещо, за да започне да се приема с очила. Как можете да работите върху това? Да започнете да приемате това нещо. Четвърто. Поддържайте положителна нагласа за преодоляване на предизвикателствата. Изберете своята гледна точка, защото отношението ви към живота е единственото, което винаги остава под ваш контрол, дори когато обстоятелствата не са идеални. Съзнателното фокусиране върху положителните аспекти на всяка ситуация ви дава силата да продължите напред. Когато се изправите пред предизвикателствата, преосмислете негативните мисли и потърсете сребърната подплата или ценните уроци, които можете да извлечете. Това не означава да пренебрегвате трудностите, а да ги приемате като възможност за личностно израстване. Практикувайте благодарност ежедневно. Дори и най-малките радости могат да променят вашата перспектива и да укрепят вашата устойчивост пред живота. Кои три неща в живота ви са повод за благодарност днес? Пишете всеки ден по 3 такива неща, дори и да се повтарят. Много скоро ума ви ще се научи да открива много повече от 3 причини за благодарност. Петият урок от Ник Вуйчич. Изправете се срещу страховете си и поемете пресметнати рискове. Когато признаете страховете си и се изправите срещу тях, ще откриете, че можете да ги преодолеете и да ги надраснете. Поемайте пресметнати рискове, защото растежът изисква да напуснете зоната си на комфорт. Разбира се, има здравословни страхове, като например това да внимаваш, когато плуваш в океана, да не влезеш прекалено надълбоко. Ник говори за онези страхове, които не пречат да израстваме и да се развиваме, като страха от това да не бъдеш отхвърлен, когато изразиш мнение по дадена тема. Ние не трябва да сме да сме роби на страховете си. Има хора, които ги е страх да излязат навън, има хора, които ги е страх да изразят мнението си, има хора, които ги е страх от това, което са, да не бъдат отритнати, пренебрегнати и така нататък. Това не са здравословни страхове. За да се справите с страховете си, оценете възможните рискове и ползи, след което направете информиран избор, който ще ви помогне да продължите напред. Вместо да позволявате на страха да ви парализира, използвайте го като мотивация. Насочете неговата енергия към положителни действия, които ще ви подготвят, ще ви научат и в крайна сметка ще ви доведат до успех. Кой страх ви задържа най-много? Каква малка стъпка можете да предприемете днес, за да го преодолеете? Шестата практическа насока от книгата Живот без ограничения е да изградите устойчивост и да се учите от провала. Пъдни 7 пъти, изправи се 8.
Развийте нагласа за растеж, като приемате провалите и неуспехите не като крайни оценки за вашите способности, а като ценни уроци, които ви помагат да се усъвършенствате. Практикувайте постоянство, защото успехът рядко идва от първият опит. Той е резултат от непрекъснати усилия и решителност. Когато срещнете трудности, не се отказвайте, а продължавайте да се движите напред. Учете се от грешките си, като анализирате какво се е объркало и използвате това знание, за да подобрите бъдещите си опити. Всеки провал е стъпка към успеха. Стига да сте готови да извлечете поука от него и да го превърнете в двигател за растеж. Въпросите за действие са: какви предизвикателства сте преодолели в миналото? Направете списък на тези неща. Как сте ги преодолели? Всички тези изправения доказват, че вие сте силен човек. Особено силни сме, когато обаче сме в комбина с Бог. Бог иска да е наш партньор и да се изправяме с Него заедно пред предизвикателствата. Ако не си вярващ, помисли върху това. 7. Адаптирайте се към промените и се възползвайте от възможностите. Прегърнете промяната, защото тя е неизбежна и често отваря нови врати към успеха. Вместо да се страхувате от неизвестното, развийте гъвкавост и отвореност към нови преживявания, които могат да ви донесат ценни уроци и възможности. Бъдете проактивни. Не чакайте шанса да почука на вратата ви, а активно го търсете и създавайте. Всеки малък напредък ви доближава до целите ви. За да се възползвате максимално от възможностите, които се появяват, бъдете подготвени. Непрекъснато развивайте своите умения и знания, така че когато момента настъпи, да сте готови да го използвате по най-добрият начин. Каква промяна в живота ви можете да видите като възможност, вместо като пречка? 8. Подхранвайте смислени взаимоотношения и се доверявайте на другите. Култивирайте подкрепящи взаимоотношения, като се обградите с хора, които вярват във вас и подкрепят вашите мечти. Тези връзки могат да ви дадат насърчение, ценни съвети и практическа помощ, когато имате нужда. Бъдете готови да се доверите, защото прекомерната предпазливост може да ви попречи да изградите дълбоки и смислени връзки. Доверието е основа за силни взаимоотношения и позволява на хората да се чувстват сигурни и подкрепени. Взаимоотношенията са двупосочна улица. Бъдете готови не само да получавате подкрепа, но и да я давате. Когато подкрепяте другите в техните начинания и приемате помощ, когато ви е необходима, създавате среда на взаимно уважение и споделена сила. Кой е човекът, когото днес можете да подкрепите по някакъв начин? Сложете го в задачите си за днес. Изпълнете го безкористно. Представете ли си, ако всеки ден от годината подкрепите по един човек? 365 хора, в живота на които Бог е работил чрез вас. Тук една вметка, много кратка. Къде да намеря аз подкрепещи хора? Ако си вярващ, мястото за подкрепещи хора и за смислени взаимоотношения е точно в църквата. Църквата не е съвършена, няма съвършени хора в църквата, но църквата е място, където хората имат една основна, главна ценност, а именно Бог, Библията. Когато се събираш с такива хора, колкото и да са несъвършени те, вие имате една цел и заедно можете да изграждате смислени взаимоотношения. Приятелствата ни с хората, които нямат нашата основна ценност Бог, те са на ниво душевност. Харесвания, хубаво прекарано време, хубави разговори. Ние не сме призовани да сме далеч от такива хора. Бог иска да имаме такива взаимоотношения, за да работи в живота на такива хора, но те не могат да навлязат в по-дълбокото духовно взаимоотношение, ако всъщност и те не са, ако и те не станат вярващи. Нашите най-дълбоки взаимоотношения са с духовни хора. Хора, които като нас имат като основна ценност Бог и Библията. Така че такива хора и такива взаимоотношения в църквата. Много хора биват наранявани, но
това не значи ние да спираме да се занимаваме с вярващи хора и да не сме част от църква. Нараняванията са част от живота и ако ти си наранен, можеш да се върнеш назад и да чуеш резюмето на книгата на Джон Бивер Примамката на Сатана, което говори точно за това. 9. Балансирайте сериозните занимания с игривост и радост. Повечето хора си мислят, че на християните им е забранено да се забавляват. Всъщност Библията е пълна с радост, музика, танци и дори шиги. Ние трябва да сме най-усмихнатите хора на света. Прегърнете игривостта и не забравяйте да се наслаждавате на живота. Смехът и забавлението са неразделна част от ежедневието и могат да внесат лекота и радост, дори в най-обикновените моменти. Смейте се и се забавлявайте обаче по начин, който не е противен на принципите на Бог. Поемайте рискове и не се страхувайте да бъдете смешни. Понякога най-незабравимите преживявания идват от спонтанни действия. Щастието не винаги се крие в големите постижения, а често се намира в малките моменти, които ни карат да се усмихнем. Научете се да цените простите удоволствия и да откривате радостта в ежедневието си. Например, сутрин ставаш, пиеш си кафето, поглеждаш навън през прозореца и виждаш живота навън, птичките, хората, зеленината, слънцето, облаците, всичко това може да е източник на радост. Ник не ни казва, че живота е само смях и игри, а че не може винаги да сме сериозни. Баланса между двете е важен. Какво може да направите днес, за да се забавлявате и да се усмихнете повече? И последната 10-та практическа насока от книгата на Ник Вуйчич "Живот без ограничения". Превърнете даването и служенето на другите в своя мисия. Каквото искате за себе си, направете го за другите. Това Исус го е казал, но по друг начин. Съсредоточете се върху това да служите на другите, защото истинското удовлетворение често идва от положителната промяна, която създаваме в живота на хората около нас. Използвайте своите уникални дарби и способности, за да помагате, вдъхновявате и подкрепяте тези, които се нуждаят. Практикуването на съпричастност и състрадание, като се опитвате да разберете и да се свържете с преживяването и чувствата на другите, води до по-смислени взаимодействия и открива нови възможности за помощ. Започнете с малки жестове на доброта, но мислете мащабно, защото дори най-малките действия могат да имат вълнообразен ефект, създавайки положителна промяна, която достига далеч отвъд това, което можем да видим. Понякога правиш нещо добро, то е много незначително за теб, но то да остава дълбок отпечатък в човека и е началото на една вълна от добри неща, които носят промяна в животите на хората. Какъв малък акт на доброта можете да направите днес? Благодаря ви, че бяхме заедно. От 44 стигнахме на 35 минути. Това е постижение. Бъдете благословени. Надявам се, че ви е било полезно това. Определено Ник Вуйчич има какво да ни научи. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала Християнско съдържание, ако не сте абонирани, за да получавате още такива мотивиращи, практични неща, които да вкарате в живота си и живота ви да бъде това, което Бог всъщност иска да бъде.